И здравейте хора, аз съм Powerman. Днеска срещнах един портал. Той ми каза здрасти. Много ясно. Опа, нещо съм преглътнял. Те знам, ако срещах някъде тука. Той не знам как. Там беше. Някак се телепортираше портал. Аз се връщах при него, той го нямаше на това място. Сега пак се появи. Не знам, просто много объркващо. Айде, влизаме. Да, но нещо стане. О, добре. О, някой си направил водопадче. Водопадче, някой си направил. Да. Продължаваме, ама не знам. Не, този, който е влязъл тук. Майко, кога ще се прибия, брат. Айде, go home. С моя меч, красив меч. Чак пак красив, айде сега. Ама е меч. Меч какъв? Меч и ето. Рубе прасчо. О, вярно, той мразеше водата. Да, това той не го беше и страх от той, как се казваше, бе. Аз малко тук ще събера златци. Той тук, гледам... Тук... Много добре се развивам. За сега. Намерих... добре, не съм намерил. Аз... до един момент... такова... Залях с един приятел. Откраднах му енчантите. Брат. Ама странно, как ли ме надушат? Ай, съпротива! Само ча! Опс. Май тук... ми притеснявам, нали? Няма го той, бе! Не, мразя ги те, брат! Не, home, go home! Аз нещо, не, благодаря. Нали, искам вкъщи. Да, точно тъй. Бебо! Как беше тази команда да се взема някои неща, бе? Значи, кит, БГ, МС май беше тук. Нямаше, права ми. Не, то е, обаче сега няма да го даде. Значи, бягай! Искам да хвани, но няма да стане. Бържи, бе! Ма той админ, бе! Човек...
Мри, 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 мри. Мри, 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 мри. Мри, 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 мри. Да. Ама аз? Ами аз? Сима, казваш Сима. Съм пасана така. Защо ми се правиш да голяма тъга? С теб близно ще спахода. Нищо да ме хванат, не. Няма хванат, нали? Не, никой няма хванат. Да, никой няма хване. Къдещ. Сега, ако не хапна нещо, като тая плът, аз ще се самоубия. Но ти няма къде да стане. Нали? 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 Да, нали. Защото нали. Да, защото нали. И коста свършка. Мазни. Ето. И ти много яко. Ах, човек. Тук много му бърка. Много. Той също. Как е възможно те да стане? Просто голямо объркване. Май този клип ще го нарека голямото объркване. Да. Ама знаеш ли, няма да стане.